Как да си помогнем при паник-атака? Паническата атака е внезапна вълна от непреодолим страх или безпокойство. Тя се превръща в огромна пречка за изпълняване дори на обичайни дейности, като пресичане на улица, пазаруване и служебни ангажименти. Сред симптомите на паник-атаката са задух и замайване, ускорен пулс и болка или тежест в гърдите, тревожност и усещане за загуба на контрол, изпотяване, студени и горещи вълни, болка в корема и гадене. Паническият пристъп се появява внезапно и е придружен от поне 4 от тези симптоми. Добрата новина е, че отшумява сравнително бързо. За да намалите напрежението и да овладеете ситуацията, излезте на свеж въздух и се разходете или просто отворете широко прозореца. Приложете дълбоко диафрагмено дишане и се опитайте да се успокоите. Издишайте по-продължително, отколкото вдишвате, като задържите дъха за секунда между двете действия. Може да дишате и издишате в хартиен плик или да покриете носа и устата си с длани. Важно е да не се фокусирате върху симптомите, които изпитвате. Изберете обект около себе си и насочете цялото си внимание и енергия към него, като забележите дори най-малкия детайл. Не се опитвайте да избягате от ситуацията. Запазете спокойствие и изчакайте симптомите да отшумят. В случай, че често получавате паник-атаки, обърнете се към специалист. Научете повече на farmar.bg.